сте и какво става? Тръгвайте по маркировката. Абе, не ми обяснявай. Кажи на колко километра сте и какво става с дизела. Тодоре! Слушай, дизела без това сериозно. Какво му има? Много е голем. Така че не трябва 4 минути за това. И истината според мен е, че той... Тодоре, идея ми философска. Остави го да лежи и не ми говори глупости. Остави го да лежи! Шест дни по-рано. В момента се намираме на Хижаком. Преди 2 часа тръгнахме от София и една приятелка ме попита: разбирам защо дизелът ти се връзва, обаче ми обясни как успя да накараш толкова много хора да ти се вържат. Де факто идеята обединява всичките тези хора, които сме екипа, дето ще се опитаме да подобрим рекорда на Комемине. И седим зад бягането на дизела. В крайна сметка той трябва да ги избяга тези 600 км. Разделили сме това бягане на 5 етапа. Съответно, биваците са на Рабаконак, на Ботев, на Хижа Буковец, на Ришки проход и финал е на Носемине. Първите 3 етапа ще бъдат доста по-трудни от последните 2, като втория така се отличава, той ще е най-труден, поради профила на трасето, което ще има доста стръмни изкачвания и изпускания. Предишният рекорд е на Любомир Павлакарчев от 86-та година, който е 5 дни и 14 часа. Нашата идея не е била никога да бием този рекорд. Нашата идея е да слезем под 5 дни. Дали ще успее дизела, зависи само от него, защото това е по-скоро психологическо бягане. Не се и съмнявам, че ще успее, защото желанието да го направи е много голямо. При положение, че толкова много хора застанаха за тази идея, няма как да ги разочарова. В късния следобед екипът се разделя на 2. Една част се отправя към върха, където дизела ще прекара нощта. Всички останали остават на хижата за последни приготовления. Там са дошли и много фенове на дизела. Ето го това, направено от дъщерята, още зимата. Има го, че го очакваме с нетърпение да дойде. Заповедай си, лек път, да си ми жив и здрав. Мерси. И все така напред да вървиш. Сега ще кажа. Величественико примамва туристите от цялата страна и всички с обич се прекланят пред неговата дивна красота. За съжаление, положението не е никак розово, защото е доста кално. Следствие на поредния дъжд, който се изсипа горе и коловозите са много дълбоки, много е кално, в резултат на което дори и джипове доста трудничко биха отишли до някаква част от пътя, не говорим за до края. Заради лошите условия екипът решава да разпъне палатковия лагер далеч под върха. Това означава още няколко допълнителни километра на следващия ден, а и 1 час сън по-малко за дизела. Дизелът тръгна преди 5 минути с джипа на венти. Окей, разбрано. Дизела пристига в лагера по-тъмно. Спокойният сън сега е най-важното, но преди да си легне, той ще трябва да приготви част от екипировката за следващия ден. До старта остават по-малко от 8 часа.
На върха сме горе, всичко е точно, готвят се тук в публика има. С джипа сме горе. Можа ли да спиш въобще? Спахме, да. 5 минути до старта, всички по местата. Невероятно е, че съм част от това нещо и една такава безумна идея в момента е на прага да почне да се осъществява. Станахме днес в 3 часа, за да можем да стигнем на време. 1 час чакахме на върха, за да дойде дизела. Умряхме от студ, обаче си струваше. Хората, които правят прехода Кома-Емине за 16 дни, за 20 дни, просто те са невероятни герои, защото това е пътуване. Около час след старта дизела минава през първия подкрепителен пункт. Сменя мокрите маратонки и се запасява с енергийни храни. За сега всичко се движи по график. Окей. Айде. В момента точно приключи с последните качвания и прихвърли хребета, който с много голямо спускане ще го вкара в едно дере. И по пътеката, която върви по дерето, излиза на едно село, което се казва Добислав. Дизела на моста, повтарям, дизела на моста. Киро, как е настроението? Браво, супер. 4 часа и 2 минути от старта на Ком, толкова е по график, така че за сега нещата са окей. След кратък масаж и почивка дизела продължава по следващата отсечка. Температурата вече е 30 градуса, но въпреки жегата той поддържа скорост от 10 км в час. Ако я задържи тази скорост, той ще го направи абсолютно спокойно. Как е, бе, човек? Жегата мъчи ли те много? Беше добре, ама сега тук стана типично такъв южен склон и няма поражения големи. Една пришка само, ма тя още сутринта мама му скара за първите 10 км ми излезе. Беше много мокро. Направо отжапах по едни блата. Колко е часа между другото? 1,5. Аз очаквах да дойда в 2. Само 56. Значи още толкова. Докато дизела се бори с жегата, екипът, който трябва да го пресрещне на връх Мургаш, се бори с първото препятствие. Ти си!
на връх Мургаш ще се включат пейсерите Венцислав Цинзов и Моника Филипова, които ще финишират заедно с него на прохода Арабаконак. Така че след 12 часа бягане, надявам се, дизелът да успее да премине това, което сме планували по график. Всичко беше много добре. Според очакванията, малко по-топло. От към Кирил никакви забележки. Мисля, че всичко е съвсем добре. Утре е деня, който е критичният за мен. Брутален е прехода, като дължина, като денивелация. Най-трудният ден, най-трудният участък е в края. Така че там трябва да акцентират нещата и всичко да се случи правилно. Днес всичко беше нормално. Даже се изненадах, че съм по принцип над час под графика, защото стартирах 1 час и половина по-късно и финиширах тогава, когато го бяхме предвидели да финиширам, ако бях стартирал в 5. И съм окей, достатъчно почивах по трасето. Беше сравнително леко, само 3000 метра денивелация положителна, което ми подсказва, че утре ще е доста тежко. Защото утре ще е с почти 5000 метра денивелация, което е доста. Дизелът тръгна без 10. 6. Трябва да отидем до Вежен, което имаме 2 часа до Рибарица. И после 1 час до хижата 3 и може би за час да се качим и половина. Имаме половин час резерва. Те че окей сме. Последно от GPS-а ми дадоха, че е 5 км преди нас. Трябваше да е тук един. Че е 2 без 15. На моменти си мисля, че е бавно. На моменти си мисля, че е добре. Окей, днеска е много хубаво времето. Няма да има проблем. Просто страшен късмет извадим всички. С 2 часа закъснение дизела пристига на втория подкрепителен пункт за деня. Жегата не е единственото, което му създава проблеми. Какво става, бе, човек? Обред. Съм окей. Бягам. Забавих се с половин час, защото на пункта, като тръгнах след това и качвам се горе, бе, тук много ме заболяха краката. На едно много специфично. Такова викам, бе, какво става, от какво, що е маратонките. Венци беше горе с джипа, му викам, Венци, ходи додолу да ми вземеш маратонки, ще чакам тук и там оставих половин час. Въпреки, че сменя обувките, болката не отшумява. Тя започва от глезена, но бързо се пренася към коляното. След 23 км бягане дизела едва стъпва, а следващия пункт, където го чакат треньори и медицински екип е далеч. Налага се да извика помощ, възможно най-близо. Тук ли? Да. Оттам се качва горе в коляното. Сега. Отстрани. И това
И фасцията. Да. Докато се разбере доколко е сериозна ситуацията, екипът разпъва временен палатков лагер на Беклемето. Съвсем нормално е на такова дълго разстояние всеки човек, дори и най-добре тренирания, да в определени моменти мускулатурата му да откаже или просто да получи разтежение, което се случи днеска. В момента, в който това нещо в продължителен период от време се експлоатира кръка в това му състояние, болката започна да се качва нагоре и всъщност това е едно нещо, което се случва на човек, който се подлага на такива екстремни натоварвания. В резултат на това нещо се забави графика с 2 часа и половина, за да не се пренапряга, беше решено и от него, и от екипа, той да не отиде до Ботевръх, а да стигне до хижа Добрила и отиде с нови сили, ще продължи. Значи това е един от най-трудни, да не кажа, че е най-трудният етап. Тук имаме най-високата точка от целия маршрут, връх Ботев. Преди Левски е купена. Минаването на това нещо нощно време си е действително крие много рискове. Една травма по-тежка може да освети цялото добро начинание. Затова и целият екип е така под едно определено напрежение, то се чувства. Вие го почувствате още когато го посещахме тук, че нямаше тая еуфория, която имаше първия ден. Дори на тръгване нямаше същата еуфория, която друг път има, въпреки че бяха дошли хора, които са много близки приятели, познават го много добре, вярват в това, че той може да го направи това нещо. Но и въпреки всичко, всеки един имаше едни въпроси в главата си, които не ги изказваше гласно. Въпреки контузията, Дизела решава да продължи поне до хижа Добрила. Всички се надяват, че на другия ден със свежи сили ще успее да навакса изоставането от 30 км. След няколко часа на хижата, Дизела продължава с нови сили по най-опасната част от целия преход – пътеката до връх Ботев. Участък наистина ще бъде един от най-трудните. Става толкова малко до Ботев, а теренът е просто невероятен. Дизела с двама пейсери са на около 3 км по билото в посока връх Ботев. Добре, аз съм на позиция. Чух се с екипа, който го чакаше на връх Ботев тази сутрин и Митко ми каза, че всъщност Дизела нямал проблеми да бяга по равното и в изкачванията. Болката се появява, когато бяга по спускания и ако спре. Около 40 км е бягал с тази болка, като се е надявал, че ще премине, но за съжаление не е очумяла, а се е засилила. Така като хапна доста живна, пейсерите ще бягат до разклона Тъжа Калофер и аз ще ги взема оттам и ще ги сваля в Калофер. Проблема е, че нашия джип нещо има проблем с акумулатора и грам не мога да запалим. Аз не знам как ще сляза за сега. Вече 7 часа деца и треньори от Габровския клуб по ориентиране чакат на Озана. Всички са притеснени за състоянието на Дизела.
Все по-малко са тези, които вярват, че може да се справи. Надяваме се всичко да е в рамките на нормалното, да няма някакви по-сериозни последици, за да може да се продължи трасето. Може би до рекорд трудно ще се стигне, ако има по-сериозни контузии. Айде, бе! Освен с болки в коляното и глезена, Дизела пристига на Озана и с възпален нокът. Налага се да вземе мерки, за да не го боли всеки път, когато обувката се опира в ноката. Искаш да направиш сега? Искам да го срежа. Дай от малко и след това да разширяваме. Че иначе ако направиш голяма дупка, не мога да коригираме. Не, до голяма дупка ми трябва. Натали, челника на Бузлуджа да ми се подготви. Ти ще минеш първо прешивка. Да. От Бузлуджа ще го взема. За мен не знам такова предизвикателство, просто наистина ще се изпитам много сили и трябва голяма воля. Голямо предизвикателство, много добре. Трябва по-често да се правят такива неща. Аз очаквах днеска по обед да бъде тук. Даже и тук и тия с момчета, едното момче сказал на другите са от Варна и ме попитаха дали е минал. Ами ние ще гледаме сега, оттам отсреща. Там през святка, там. Той ще. Сега ще им кажа тогава и те да излезат, те да го посрещнат как. Ами истина ми е го. Искаш да седнеш на стола малко? Кирил, кречинг ти направи малко. Малко са те там на дървотка по ти. Много енергия се повик да бъде смешно. Много пътя. Бяха взесен след. Ако започва да му наболява е по-добре. Докато не е заболял, да е утре по-след. Хижата има ли място? Има. Дай го по-организирано, държи да протиря за половинка. Айде да ни такова събавим, айде. Тук ще си. Тези гледания трябваше да ги вържем в началото. Много ма е яд. Защото аз ти казвам, Стиляна ти казва и ти не. Те са добре. Те са възпалени. Ама трябва да се вържат. Няма байри, няма. Утре само в гората ще съм. По-добре ще е човек. Ще отпусна. Няма да ти пече. И днеска беше бах ти Гърча след Ботев. Преди Мазалат. Да. Има там едно гадно място. 1 километър, аз сигурно половин час го минах.
Вече едва стъпвах. Трябва да изляза И там малко по-надолу мислех край. Мислех, че съм финиширал тотално. Бяхме през нощта на Бузлуджа. Много трудно беше там. Мисля, че прескочи вече това, което с контузията. Опитвам се сега да го склоня да обърне малко стратегията, да спи на няколко пъти през деня, да видим. Иначе екипа също много са изморени всички, гладни. Трябва сега малко да се концентрираме. Кирчи доста добре. Днеска е доста добре. Малко го боли коляното, ама... Дизела днеска ми се струва доста по-добре, между другото. Преодолява е нещо в себе си. Аз съм тук, за да помогна на Дизела с неговото предизвикателство. Ако нещо видя, че се чувства отпаднал психически, само тогава може би ще му каже някои окуражаващи думи, като това, че примерно всички хора, които го чакат на всяка една хижа и на всеки един проход, нали, това са хората, за които бягат той. Това е нещо, което трябва да го поддържа мотивирано. Някой чува ли, бе? Ти няколко члена, колко време е това? Значи на един час от хижа Буковеце. Дизела поддържа скорост от 8 км в час, но болката не отшумява. Положението става нетърпимо, затова по спешност пристига личния му физиотерапевт. Добре. Другата стая. Ай, там. Това подгледане. Да, под колена. Така, добре. Я да е от тук нагоре, стъпалото. Имаш ли болка така? Има, да. Но не е тая или тази? Същата е, добре. А я искам само да тествам и така от тук да е нагоре и навън. Така още повече, добре. 8, 9, 10, задръж сега горе. Болка имаш ли? По-малка има, да. Накрая просто мисля, че малко повече приех болката, иначе то си боли постоянно. Кръста видяхме, защото все пак и двата крака, хубаво от кръст да се отпусне. После масаж, фасциални техники, след това лед му направихме и ултразвук. Ултразвук е противовъзпалително, болко успокояващо, леда също, нали? Идеята е просто да се задържи възпалението в, нали, на малък участък, защото може да отиде към мускулните коренчета, да обхванем други мускули и така. И коляното го подсигурихме малко по по-различен начин. Това е човек, който, как да кажа, не всеки може да го издържи той напрежение. Всъщност той има тук още 7 км до Чумерна. Ако крака му, нали, всичко е на добре, няма да има проблеми. Но той излиза изцяло на слънце. Просто няма да има дърво, където да е сянка. След намесата на терапевта, Дизела се опитва да ускори темпото. През това време екипът чертае нова стратегия как да се навакса огромното закъснение. Котел е реалистично да тръгне от Котел и да стигне до Емине. Всеки бивак преди това Удължава нещата. стават нещата драматични.
Как дизел е? Много зле. Човек, коляното ми направо отказа. Не мога да бягам, не мога да спускам. Наталя къде е? Изключен е телефона. Трябва нещо да говоря с нея. Много успешно. Може би в момента аз изживявам моя момент на съмнение, ама като дойде дизела ще ни оставите насаме продължение на колкото е необходимо време, за да вземем решение какво правим. Илян Дянков, първият му треньор, каза, кажи му, че аз твърдо вярвам, че ще се влачи, ще прави, но ще го мине цялото и ще подобри рекорда. Като си фанатизиран и като вярваш, че ще го направиш нещо, правиш. Ти си ми го казвала това 100 пъти. Първо трябва да ти бъде в главата, да си го дай, че ще го направиш, ще умреш, но ще го направиш. Да ти кажа, че взех решението моето какво е. Знам, че ще му кажеш да до край. И не може да имаш друго решение, защото си Наталия Величкова. Това, което се случва, дойде на бивака, види хората колко много му се радват, нали? И в един момент, 2 километра след бивака, той пак получава някаква криза, в която изпада в някакво невероятно състояние на духа, дето не мога да продължа повече. Да. Да ви кажа още нещо. Тези двете момчета, дето са с него сега, те са по-тинейджери. Предните двама бяха доста смазани, като Понев беше, нали, за мен момчето беше психически се натварилото и нещо. Трябва дизела да ходи и да бяга. Той се клати в момента от настроение, нещата се сменят. Мога да ви кажа, че умира, след 5 минути да ви кажа, че е добре. Никакво съчувствие. Да. Просто не му трябва това нещо. Целта на пейсърите просто е да няма никакво съчувствие към него. Добър вечер на всички, обаче си лягам, защото не мога да се стоя на краката. Времето се влошава. Пороен дъжд се изсипва над лагера, а дизела се събужда от силни болки в стомаха и повръщане. Той е твърдо решен да избяга останалите 230 км до финала. В 4 часа, въпреки опасенията на треньор и организатори, той поема към Котел. Само час по-късно едно телефонно обаждане вдига лагера на крака. Не спали съм. Не бе, не се чувствай виновен. В крайна сметка това нещо го правиш. Не се чувствай виновен. Не си ме разочаровал. Никой не си разочаровал. Като дойдеш, заедно ще си поплачем. Да, разбирам те за какво се отказваш. Просто си ела по-бързо. Това, което направи, го направи по най-достойния начин. И това, че в момента, нали, взехме решението, че на Котел приключва Коме Мине, не означава, че сме се предали. Нито, че ти си предал хората, които вярват в теб, те няма да спрат да вярват в тебе. Просто ела до Котел. Каза, че и до Котел не може да стигне. Много му е тежко. Вика, разбираш ли, че не мога. Разбираш ли защо се отказвам? Налага се екип да пресрещне дизела и да го прибере. Мислехме в началото, че от преумора повръща. Обаче всъщност се оказа, че двамата пейсъри, с които бяга от Беклемето до Ботев, тази нощ по същия начин са се чувствали и те. В момента има такъв вирус. По принцип минава за 24 часа.
бяга, аз съм да удовлетворен вътрешно. 20 с големо и айде кръка, нали, днеска е по-здрав. Защото горе не е беден, стоя само големо, да се пуска. Добре. Сутринта изключително драматично започнаха нещата. Дизела беше в много тежко състояние, основно заради проблеми с стомаха, хранене и такива неща, което аз го отдавам на екипа, че не се правиха най-правилните неща в най-правилния момент и другото, че той беше спал само 3 часа, ние повечето хора по 1-2 часа. След това имаше криза след старта, която по някакъв начин успяхме да я преодолеем, тръгнахме да тичаме, оправихме нещата с какво трябва да се яде, какво не трябва да се яде, как. Боли го, но явно ще търпи. И той това и казва. Плана е да бяга денонощно, с малки почивки. Сега ще бяга Върбиш-Риш и след това влиза в най-лесната част на Комемине, която е от Риш до морето. В момента му остават около 137 км. В това време, което има, трябва, ако не се случи нещо извънредно, няма причина да не го избяга. Браво, Дизел! Айде, момче! Закъснението е толкова голямо, че за да постави рекорд Дизела трябва да бяга денонощно. Време за сън вече няма. След да скотна всичко е открито и няма камъче. Да скотна не знам. Айде докъде нещо ще го говорим. Давай, влизай в баня. След половин час сън Дизела продължава напред. От рекорда го делят само 19 часа и цели 126 километра. Минал е преди малко през Рупча. Вали ги пороен дъжд, страхотен. Колкото и да беше трудно вчера, колкото и пъти да се отказваше и да ме питаше дали, разбирам сега защо в крайна сметка ще се откаже. Тази нощ продължаваме. Преди да тръгнем, той обеща, че няма да разочарова екипа и в крайна сметка страха от това да ги предаде тях или себе си беше по-силен от болката. Всъщност днес ще бъде един дълъг спринт. Тази вечер, като свалихме кинези тейпа и видях как няма релеф от глезена до коляното, просто много ми стана жал. Ама това е цената. Като го видях да скотна, много ми стана жал. Обикновено не го жаля, но този път ми беше жал. Изглежда не сме осъзнавали точно съвсем в какво сме се забъркали. Сигурно, ако сега ме попитате дали го бих почнал от начало, не бих.
сте и какво става? Абе, не ми обяснявай. Кажи на колко километра сте и какво става с дизела. Тодоре! Дизела без сериозно. Какво му има? Много е хубавен. Така че има 4 минути на това. Истината според мен е, че той... Тодоре, не гледай ми философ. Остави го да лежи и не ми говори глупости. Добре, какво мислиш? Остави го да лежи. Не ми обяснявай какво не знае дизела. Оставете го да лежи там. Ако ще ми вяне до преди час и нещо, викам, няма проблем и говорим си, дай сега тук ще потичаме, так тичаме си, так след това викам, дай ще походиме, дай пак ще потичаме. Супер беше. Но сега казвам ти, много съмнява. Дали ще стигнем изобщо до морето? На 30 км сме, ако ще вярваме. Вижте какво. И нищо се какво. Много лоши обстоятелства. Много лошо време. Той ще хипотермия на умре. Хипотермия? Той е замръзнал. Те го държат целия мокър и ориентировачите, пейсари решават, че той ще бяга мокър. И той идва, ма те стои му тракат зъбите. В този състояние мога ли да го оставяте? Точно ти казвам. Аз не съм казал. Просто Наталия какво прави? Лоша работа. Моята работа е той да е жив и здрав. Само излезе, Нато. Помогни му да излезе. Така. Ай, човек, вличай. Има време, всичко е точно. Просто не се спори с дъжда. Особено вземай щек. Айде да тръгвам. На Бургаския път да има челници. Човек бяхме на 5.30, ма не може. Повече и ти не може. Айде, давай. Топло за пиене да загрей колата. На малко карното вътре. Много тежко. На места кал почти до колене. Заобикаляме локви, много тежко.
И по полята, по нивите, кал има наистина много. Бягаме даже където и в житото, където е окосено, иначе по пътищата много са пота. До кокалчета перманентно в кал. Много е замръзнал той. От дъжда от вчера, през нощта. Аз сега нямам мембрана, бе. Как ще стана, бати, студе? Колко часа, бе? 9 часа мога ли се побързо? Само спускане, ма? Значи са общо 15 км? Да. А не 17? 15. Даже 14 и половина. Бати, бягам август месец. Бягам. Аз съм скинах толкова вечен. Ей, как се обърна и време, човек. Цял ден бягаме с тебе на хубаво време и 180 градуса последния момент. Айде. Готови ли са да тръгват? Да. Айде. Тръгваме. Айде. хората много се кефиха. Всички. И там и туристи, и всякакви. И твърде, че е възможно да се направи за по-бедни.